Хора, аз съм Кирил, днес ще играем Clash Royale. Clash of Clans, извинявам се, просто защото сега игра и Clash Royale бая цъкам и така. Абонирайте за канала, харесайте видеото. Изгледайте другите видеа, ако не сте ги изгледали и започвам. Аз на второто село хора съм много зле, откретнал съм си джем мината. Джем майна, защото искам да мина по почича. Това е най-важно. Така, в това село не съм много развит. Тук пуснах за 8 левел да ми се апгрейдва. Тук за 9 и тук за 7 съм пуснал. Тук ми се строи за... Тук ми строи за майнера. Добре, дали са ми балона, но това каса не са ми го дали. Явно. Ще реквестна пак след... Така. През това време ще направим една атака без кланкасъл. Така, не, той... Не... Ще се върна като намеря опонента. И така, хора, ето го опонента. Този ще е опонента. Тук става много тъчно. Не, без да съм чакал по-тъчно. Не стана сарния какво? Клина. Не бе, Клина, това не е тебе, бате. Клина, бе. Не, хора, тук ми се протика атаката. Няма как да я направим, поне две звезди ще имаме. Не, тук много лошо ми се протика атаката. Не. Не трябваше толкова така да ми се прецаква атаката, бе. Но, хора. Много ще се прецака самата атака. Един гигант отива към ексболовете. Кинга къде отива? Окей. Джайанта ще ми умре. Кинга защо и къде отива ми е интересното. Също знаете ли, че... може да го направим 3 звезди. Може. Не е изключено. 3 звезди. Окей, някакси ще им хилърките много тежко ще хилърт. Самия Клин няма как се ги. Окей. Сега пак се тръгнах към това. Да, 3 звезди. Окей, добре. Стана. Мисля, че няма да стане, но стана хора. Така. Добре. Така. Имам револви. Взема. Така. Трябва да имам армия тук. Така, но нямам кланкасъл. Не става да контра без кланкасъл. Много. Атакувам без и балон даже. И ще се върна като намеря опонента. Хора, много се тук се прави късно. Иначе намеря опонента. Хилърите на Кинга. Не бе, Кинг. Проблем ето тук сега стана, че самите хилърки не тръгнаха с принцесата. И сега Кинга ми ще умре, защото и принцесата ми умряха. Трябва джайантите поне една звезда трябва да се плиз. Те останаха 3 джайанта хора. Ще е пропаст. Много ще стана. Тоест не е мармия.
Така, тук да берем тези нещица. Така, апаратурата мисля да я приятам. Сега мога да пусна... Ще спази еликсира специално. Проблема, че... Значи трябва да блокирам нещо на Т30 пъти миче. Добре, че съм уверен. Добре, че съм уверен. Така. Той ще заиграем. Аз ще изиграем това, колко да покажа тук. Иска да ми покажа кои лук да направя. Убеден съм, че дата се праткват. Колко не да разчисти, също да накарта. Че нали тук даме, което трябва. Така. Би трябвало да решим да не умира Куинката. Така, почнем. Трябва бая Куинлук. Давай там да не пукнете. Не искам да умира. О, тук вече аз си го владя. Така. Добре. Чакаме. Чакаме секунда. Казвам да малите умрее да се щупим. Барберена. Това има барберена така. Кои са? Тук много са били, които да се видят. Не. Тук е цяла машинка. Говорим бързо. Тук ми тива ръковете. Да мога да смога. Тук още ми тива ръковете. За да може да смога по-хубаво. Да, тук ще да бъде.
звезди му взех. Добре, не, какво направи? Не съм пак, бе. Така, това ще е сигурно. Окей, тук ние ги бием, аз още малко не съм си изиграл. На това базата. Ще се лева. Хайде, съм къде е? Съм ха-ха балъци. Еми хора, това ми се гледа видеото. Новото видео не знам кога. Това ще го видите, но ще е скоро. Сигурно утре ще кача на Clash of Clans. И да, най-вероятно утре ще кача на Clash of Clans и това. И за това. Чао! Абонирайте се за канала, лайкнете видеото, гледайте другите видеа, ако не сте ги харесали. Обещавам ви, ще ви харесат много. И това е. И до следващия видеоклип. Чао!